Единственото нещо, което ме интересува е да се чувствам добре в кожата си. И затова ми помогна филма, който направихме Диви щастливи с Александър Самойлов и с режисьора Мартин Макари. За първи път съвсем не играя роля. А в момента съм си дори Боряна, която е излязла от филма и се чувствам свободно. Чувствам се реабилитирана от всичко, което ми се случи в живота. В същото време аз много обичам хумора. Не очаквам да стане такъв филм. Толкова съм щастлива, че момчета направиха филм за жени. Това сме аз ти сега. Две жени, които действат вместо да чакат. Имам чувство, че изпълнявам детската си мечта! Най-доброто, което сме правили, аз се чувствам на буквално на седмото небе. Разбира се, пожелавам си здраве. Това е най-важното, защото без здраве всичко друго ти е по дяволите. И си пожелавам щастие. И това го пожелавам и абсолютно на всички зрители. Към българите в чужбина мога да им кажа: вярвайте във вътрешния си глас. Ако нещо преди ви е тласнало да отидете там, то проверете дали нещо не се е променило и дали не искате да се върнете тук, защото има едни страхотни хора, които се борят на всяка цена, които променят статуквото и които търсят да срещнат такива като вас. Качествени, достойни, готови на всяка цена за успех и за много забавления, за много усмивки и е така. Дори с една лъжица майната му всяка вечер, когато нещо не се получи. Чакаме! Жажда и свира, съвина кира.